Добро утро! Днес е 27 ноември и вие вече гледате телевизионната програма "Винаги в неделя", която се излъчва за вас директно от Пловдив. В вчерашните телевизионни информации преобладаваха преди всичко новините от света. The green, green grass of home. До 9 часа и 20 минути все още имате възможност да бъдете с нас и с вечните неща в поп-музиката, представени от Томас Пространов в Evergreen в неделя. С спомените на бай Иван Карачомаков за неизвестни страници от нашата история. И още големите ненадминати илюзии на Дейвид Копърфилд. Хит новини, подбрани от Елена Колева. Млади австралийци създават новата звукова картина на Пловдив. Последното проучване на агенция Хемби Хемди относно склонността на българина към геометрията. Какво си спомнят за Страсбург Йордан Велчев и Славейко Кесяков и, разбира се, играта на програма "Винаги в неделя", какво има в кутията.